Друга причина да бъде наречена дяволско гърло е също самия вход. Водопада, който пада вътре, изпаренията, които се вдигат отдолу нагоре постоянно, създават едно усещане, като че ли някъде навътре е ада пъкала. А древните много са обожествявали подобни феномени природни. Както знаете, светилищата са били на бели скали, на огледни места, където има вода. Така също и тук са предполагали древните, че това е пътя за ада, че тук някъде е подземното царство на Хадес. Тук правим връзката с Орфея и Евридика.